Капацето ли то панели? Не, вече. Здравейте! Аз съм с черния поп. С черния поп, ето той дай се пребива, вижте сатаната е по петите му. Сега ще го фана, бе, петите му. Феймъс футболиста, Аз ела тук, кажи ми... Снимай футболиста, бе, брат, футболиста, снимай там отпред да вижте го. Чакай, същия. Боби, кажи ми 3 изречения от Библията. Не. Ако някой ден обърна пола, ще пребие Ивайло и взема Цветков. И дори не се е бавал с това. Цветков, пуки. Искам да кажа само едно нещо. Че Чатов ме напръска с вода. Това момче заслужава го метна през спърховия мост във Варна. Не съм интригант, ама не ви го ставя жадта камера. Тук ще има едно зърно, пари на колене. Там много ще има нещо. камера. На колене. Имаш 5 секунди. Аре, играйте сол пипер или камък ножица хартия, не знам, не ми слуша. Вече ще имаш златен душ. Ще се види зърното. Ще се види друго. Махни се. Заплащам, че си ми прави свирки ли, бе? Не, ти отлези, бе. Не съм гей. Тогава как се види? Ще те напръскам и ще те набия после. Да си вече май Няма дръжни. А, не, ма... Абе, да го духаш, бе, Съжалявам, да, съжалявам. Той сме в кофи, да. Ето вече не е добре. Боби, дам ти 5 лева, ако ме не мухаш. Сашо. Не е отворена, май първо трябва да отвориш пенсина. Най-мумто момче в България. Най-мумто момче в България. Твърде го във въздуха и който... Рефил. Ако да пари, ще почвам да бе. Аз имам 18. Ти ми асистваш, Сашо. Аз правя киловете, ти ми асистваш. Брат, сериозни, ще си... Това не мога да фана, стой. Стой. На петите. Това не съм сигурен, че е вода иначе. Няма да го фана. Жандармерията на София Запад. София Уест, брат. Виж как сте. Целият София Уест е тука. Идвай. Трябва да си изкупиш греховете, момчето ми. Там го изхвърли си сето. Какво ще взема там, бе, брат? Той няма нищо там. Пръчка е, без. Боби, изхвърли си сето. Хари Потър. Прича, той мяза малко на Хари Потър. Вече беше много гадно. Да, че много мин беше, даже аз не го очаквах това. Боби, вече трябва да му го върнеш. Аз те мокрих, ама поне беше малко и не беше. Брат, очете излиза от... Бричах на Вешко Маринов, бе. Това бая. Бричах на тебе след физкултура. Това е пърса. Боби, затворена е да знаеш. Я тука, бе, брат. Не. Боби. Битрел! Момчето! Не, то... Да, ще го изпратим. Аре, Бобка. Дай! Той се пусна в дървото. Като бяга. Няма. Няма, бе, Боби, споко. Направи го. Кажи ми една причина защо... Дръж го! Не, Сашо, още го. Давай! Кажи ми една причина да не те намокри. Една причина ми дай. Това не е вода, между другото, само да кажа. Да, брат, Това беше т.е. това ме намокри. това беше до кофата. Вода, е просто някой става там. Една причина. Не, беше по-ново. Това не е причина, гений. Една Имаш причина. 10 секунди да измислиш, ако има смисъл в тази причина, няма да те мокра. Брат, аре, поливай го или не го поливай. Бяга! Стига, мама ти! Боби, как тениската? Да се качиме за малко. Ама Дидо умира, вече под стълбите, почне да повръща нещо, май хипотермия ме, има хипотермия. Аре де! Получава гърч, не ще, слезе му уста в уста трябва. Момчето иска уста в уста, бързо, не ще умира, моля те, ще оставиш приятели да умре. Цветков го няма. Така да е, аз съм Цветков. Аре бе! Слушай, какви звуци издава.
преси това в леглото ти. Няма ли да те смути? Добре, сори, базикаме се, не сме пред вас, споко. Ще говориш така, да не си болна. Да не си болна, ще говориш така. Какво имаш? Ми да, то... Не знам. Добре, нищо. Стей да кажа нещо, ама ще е много гадно. Не, няма. Не, няма да обиждам другите хора са. Дидо каза, че трябва да затварям, защото няма минути. Але чао, че нещо паре. Къса. Не чао. Нещо прекъсва. Брат, той е заключил. То мангал е заключил. Докато ги проверяваше, даваш ли Ще обиждаш твоите. Я кажи нещо за китайците тогава. Чинг чонг лава лава, бинг бонг.